В E-Maestor вече предлагаме Schluter Systems, марка с над 50 години традиции и немска инженерна прецизност. Философията им е проста, но изключително значима. Решават реални проблеми в строителството с инженерна логика, дълготрайни материали и цялостни системи, които работят заедно, не на парче. Вече имаме най-търсените им решения. Ditra D, мембраната, която предотвратява напукване и поема движенията на основата и в същото време хидроизолира. Керди пък е хидроизолационната мембрана за бани и мокри помещения, която е с пълна водонепропускливост. Ето тук можете да видите една готова ниша за баня. Ще предлагаме и сифоните на Schluter, които са точни, надежни и идеално съвместими с всички тези мембрани. Имат и някои други особености, като например, че те са с двойно оттичане, но за това ще говорим по-нататък. Ето и декоративната им част, която е също в най-различни цветове, изключително минималистичен, изчистен и красив дизайн. Ще предлагаме и мембрана за подово отопление, изработена по размер на клиента, както и лайсни в цвета на плочката за перфектно завършен вид. Горди сме, че вече можем да предложим решение от този клас. Schluter вече е част от E-Maestor.